Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Слънчево време и повишение на максималните температури се очакват през почивните дни. Преди това и през следващото денонощие ще преобладава облачно време. Минималните температури утре ще останат в широки граници от около минус 2 градуса в отделни котловини в западната част на страната до 8 градуса по морския бряг. Утре ще има променлива облачност, вятърът ще се ориентира от запад-северозапад и ще е слаб да умерен. Максималните температури временно ще се повишат и ще бъдат между 9 и 15 градуса. В планините също ще има променлива облачност на отделни места, по най-високите части ще превали слаб сняг, ще бъде и ветровито. Ще духа умерен, временно силен северозападен вятър. Максималните температури в курортите ще са между 1 и 9 градуса.